Тулча – портата към едно от най-красивите и диви места в Европа – делтата на Дунав. Тук продължава нашето пътуване, организирано от Александър Травел. Предстои да разгледаме града, да посетим музея, посветен на делтата на Дунав, а след това да се качим и на корабче, с което да се впуснем в дивото на метри от границата с Украйна. Тулча е един от най-старите градове в Румъния и безспорно най-важната отправна точка към природния феномен, наречен делтата на Дунав. Разположен на брега на реката, близо до мястото, където Дунав се разлива в множество ръкави и канали, Тулча съчетава старинна атмосфера с оживен пристанищен ритъм. Историята на града започва още в древността, когато е основана като гръцка колония под името Аегисос. По-късно римляните укрепват, а през османския период става важен търговски център. Днес в Тулча живеят близо 100 000 души, а неговият характер е силно повлиян от многоетническото население – румънци, украинци, руснаци, турци и татари. Съвременна Тулча е оживено място със стратегическо значение. Тук се намира главното пристанище към Дунавската делта, важни институции и културни обекти, както и старите римски и византийски останки, видими в централната част на града. Особено привлекателна е крайбрежната алея, от която тръгват корабчета и катери към делтата. Оттам се откриват панорамни гледки към реката и природния пейзаж. Туризма тук процъфтява, особено през топлите месеци. Една от основните забележителности в Тулча, това е музеят, посветен на делтата на река Дунав. Той е сред най-впечатляващите в цяла Румъния. Това не е просто музей, а цял научно-образователен център, посветен на най-голямата влажна зона в Европа. Тук посетителите могат да видят над 1500 експоната. От препарирани птици и риби до интерактивни дигитални карти и макети на делтата. Аквариумът в музея пресъздава екосистемата на Дунав и Черно море, като в реално време могат да се наблюдават десетки местни видове – есетрови риби, щуки, шаран, сом и дори морски обитатели. Музеят е отличен за деца и възрастни, с образователни филми, холограми, 3D инсталации и специална зала, в която се симулира изживяване в лодка сред блатистите терени на делтата. Музеят проследява бита на хората по делтата на река Дунав през различните епохи. Освен като туристическа атракция, музеят има и важна роля за изследванията и опазванията на този уникален биосферен резерват. Това е първото място, което трябва да се посети преди пътуване към делтата. Оставихме градската суета зад гърба си и се впуснахме в делтата на Дунав. Над 4000 квадратни километра води, диви езера и канали, където може да видите едни от най-редките птици в света. На мястото, където величественият Дунав завършва своето над 2800 км пътешествие от Германия до Черно море, се ражда едно от най-невероятните природни чудеса в Европа – делтата на Дунав. Тя не е просто географско образование, а жив организъм, променя се всяко течение, всеки сезон и всяка капка вода. Делтата се простира на огромна площ, като по-голямата част е на територията на Румъния, а останалите над 1000 квадратни километра в Украйна. Това прави най-голямата речна делта в Европейския съюз и втората по големина в Европа след тази на Волга. Освен размерите обаче, тя впечатлява с нещо още по-ценно – биоразнообразието. Качваме се на корабче, организирано от Александър Травел, за да се впуснем в 5-часов круиз по дивите води на Дунав. Тук река Дунав се разделя на 3 ръкава – Килийския, Солийския, както и Свети Георги. Тук живот почти няма. Мястото е изключително диво, като има само един град и няколко малки селца. Това е едно от най-богатите природни местообитания в света, дом на над 5400 вида животни и растения. В делтата живеят повече от 300 вида птици, включително редки и защитени, като кадроглавия пеликан, блестящия ибис, сивата чапла, лопатарката и дори орли. По време на пролетните и есенните миграции тук спират милиони птици от Африка, Азия и Европа, правейки района стратегически важен за орнитолози и фотографи от целия свят. Нашият капитан Штефан плава по делтата всяка седмица. Намираме се на 36-ти канал, който тръгва от ръкав Тулча и стига до ръкав Килия. Ще влезем в канал Сириаса, който върви паралелно на този. Килияса има още 2 км. Ние пътуваме надолу, ще обърнем и ще хванем наляво. Какво ще видим тук? Видим птици, реката и езерата. Всеки ден ли плавате? Има ли огромен интерес от страна на туристите? Туризма е за страната, има туристи, има интерес. Реката образува мрежа от над 3500 км канали и ръкави, разпределени в 3 основни клона. Килия, най-северен и най-водоносен, Сулина, най-къс и единствен напълно регулиран за корабоплаване, и Свети Георги, най-див и живописен.
Тези ръкави се разливат в десетки езера, блата, тръстикови полета и малки острови, които създават уникален мозаичен пейзаж. Сред водите и тръстиките живеят над 130 вида риби, сред които са ценните есетрови риби – белуга, руска есетра и морона, всички от които са на ръба на изчезващите и строго защитени. Тук се срещат още сом, щука, шаран, костур и други сладководни видове, които изхранват местните общности от рибари. Вкусът на прясната дунавска риба беше оценен и от цялата група по време на обяда на кораба. На сушата, освен птиците, се срещат диви свине, видри, чакали, диви котки и дори полудиви коне. Най-големият резерват в делтата е Лета, а цялата територия е обявена за биосферен резерват на ЮНЕСКО още през 1991 година и е включена в списъка на световното природно наследство. В малките селца все още живеят общности от руси, липовани, украинци, татари, турци и румънци, които пазят старите си занаяти, готвят рибни специалитети по стари рецепти и живеят в ритъма на реката. До много от тези места се стига само с лодка, което прави преживяването още по-автентично. От няколко часа вече плаваме на този еднодневен круиз по делтата на Дунав. Минаваме през различни ръкави и успяхме да видим няколко чапли, лебеди. Тук разнообразието на птици е огромно. Намираме се буквално на 4-5 км от границата с Украйна. През пролетта и началото на лятото делтата се превръща в океан от зелено, а през есента в пъстра мозайка от жълто, червено и златисто. Пейзажът се сменя постоянно, денем и нощем, по сезони, с движението на водата. В ранни утрини на тръстиките се стеля мъгла, слънцето се отразява в безкрайните езера, а единственият звук е този на птиците и веслата. Това място не просто се посещава, то се преживява. Делтата на Дунав е едно от последните диви места в Европа, където човек може да почувства колко крехка и същевременно мощна е майката природа. Ако и вие мечтаете да живеете подобни приключения в България и по света, доверете се на нашите партньори от Alexandra Travel. Те не просто организират екскурзии и почивки, те създават спомени.